Paul calls a word of knowledge. Това, което Девиниш имаше, това, което Павел нарича словно знание. Now, it would have been very easy for Dave, who is on stage with lots of people in the middle of worship. Нямаше да е много лесно за Девиниш, който беше на сцената с много хора наоколо и по средата на хвалението. And when this strange medical condition popped into his head, когато в главата му дойде това медицинско състояние. to think, well, that's a bit odd. И можеше да си помисли, това е малко странно. And ignore it and just carry on worshiping. И просто да пренебрегне това, което беше дошло до него като знание и да продължи хвалението. Or he could have thought to himself, I'm not going to say that because I could look an idiot if no one comes forward. Или пък можеше да си каже, аз няма да кажа тези думи пред всички, защото ще изглеждам като идиот, ако никой не излезе напред. But he didn't. He took the bold step of obedience. Но той не направи така. Той направи смелата стъпка на покорство. He swallowed hard, he trusted God, and he spoke a word of knowledge in front of a big crowd. Той преглътна, довери се на Бога и изговори Неговото слово пред голямата тълпа от хора. And the result of his obedience, И резултата на Неговото покорство, of him stepping into deep water and trusting God, в това, че той стъпи в дълбоката вода и се довери на Бог, is that I am here today. резултатът от това е, че аз съм тук днес.